Здравейте на всички, аз съм Дигамар и днес ще гледам в Ганг SMP и да, като цяло, което искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че това ще бъде нещо като камбак и може би започвам, това го снимам, нещо такова. Мисля да започвам да едитам видеята, нещо такова. Мисля, ще я видим, защото не ми се занимавам много за някакви шилни 100 сабскрайбера, да няма и толкова, и за някаква игра Майнкрафт. Въпреки че в момента няма някакво друго да снимам, компютър ми не е толкова мощен, за да рекордна на готини фреймове CS, примерно на медиум фреймове, и заради това в момента си чакам и Overwatch, тъй като нямам все още Overwatch. Мъча се да го изкарам Overwatch и като изкарам Overwatch на CS, зарязваме всичко и почваме Overwatch CS. Така. Като цяло в момента съм в Ганг SMP и тук цъкаме доста хора. Към 10 човека сме общо. Елате, приятелчета. Ето къде са вътре. Не, стойте навън. Не е хубаво навън. Това ще умре. Добре, това се върнем при майка си. Марш вътре. Така. Това са прасетата. Сега да ви покажа горе-долу да ви разведа. Това тук не трябва да го има. Просто това го къртиме. Аз съм запомнил всичко, какво трябва да правим. Следващия епизод очаквайте да правим нещо да строиме. Тук те дупки не ме кефат много и заради това ще ги оправим. Всъщност тук трябва да имам разни работи. То епизод ще ви показвам горе-долу какво сме строили и така. Като цяло тук няма много постройки. Тоест има много постройки, ама те повечето са в смисъл само по една-две и са големи. Примерно като под този хамбар, който трябва да сложи конето, там да ги сложи, много работа има. Като цяло живеем в село, двама човека сме с MoodyBG живеем. Аз спя тук. Това тук са ми айтемите. Тук си спя, тук имаше някакви чести, това го ползвах като често, но вече не. Какво имам? Гранхет, портал. И то хамбар. Сега пренасох прасетата, крайте и всичко като цяло. Все. И кокошка имаше, но явно умряла. Нещо ме добие. Трябва тук да се освети хубаво, защото аз ще го спа този скелет. Мен не ми трябва. Какво друго да ви покажа? Има там Sugarcane ферма. Ето е Sugarcane фермата. Мисля, това не е ферма ми, просто се наслага Sugarcane и почва чая да е там. Ето се вижда края му. Тук печки, които има по стакове хол. Аз имам един стак храна, като цяло не съм много развит, броните не са ми много окей, но лопатата, меча, кирка, имам фул въдица с абсолютно всеки енчант на максимум. Да. Имам две такива въдици, едната давах на моите да си фармим, тук имаме още една, която мога да направим така. Ето е въдичката, която мога да направим така, само ето това. Ето това също може да се слезе да стане пак фул въдица, без мендинг. Тук има една мендинг въдица, която е скърсва ваншинг, но това не е проблем. Тук има инфинити болове и в Ender Chest имам този бол с мендинг крила, protection книга някаква. И защо не си сложа инфинити на бола? Защото трябва с книга, защото иначе се получава този кур. Слагам това и те енчанти изобщо ги няма. Ако да направя така, мендига изчезва. Нямаме мендинг. Мендига просто прави пиш и да. И заради това не мога да взимаме инфинити. Това навък да го сложим. Защото мендига не мога да се съчетае. На храна сме доста добре, храната ни е просто количества. Декоративни айтеми, тук има нещо, като си там не. Чето става това до сега го бях риба. От рибата сме фанали абсолютно всичко това, което виждате тук, всичко е фанато от рибата. Плюс тези айтеми, плюс този бол, всичко е фанато от там, мендинг бол си го фана. Мендинг, книгата също си е фанат за елитрата. И да, имаме End Farm, ще хода да го покажа. Тук, където съм експлорвал End, имам две мендинг, копати айрон. Тук има някакви други айтеми. Тук някакви други айтеми. Тук като цяло на ресурси не сме много богат, 24 диаманти имаме. 13 демон блока, които общо са някъде към всяки нещо. Айрон имаме,
малко арен. Сега ще видим колко арен всъщност. Няма да гледаме. Голден е огромно количество, имаме ужасно много голд. И с голд може би ще си захраним първия бикън, който мисля да бъде скоро. Те ще искат да лагаме. Окей. Също ще залегна. И като проекти легнахме. Като проекти имам за цел да го превърнем това цялото, те къщи просто да ги тераформираме, да станат по-готини. Тази къща също се тераформира, всички къщи ще се тераформират на това последствие, защото в момента не сме толкова на добре сайт, нито това го направих просто, защото трябваше да изкарам от някаква екрана. И като цяло имам и една идейка, така че правим с тези животни на спаун. Ето много ме кефи покрива как е чик, някакво много яко. Това ме кефи как се получи, не е завършено още отвътре, отвънка също не е. Има доста работа по него. И да, ще се видим на спаун. И влизаме в портала на спаун. Надявам се да сте ме чували до сега добре, защото чак сега разбрах, че микрофона е на много голямо разстояние от мен. Да. Така, това не е спаун, това е... Не знам, защо ме пуска тук, не ме пускате там. Така, сега да ви покажа. Това тук е някакво нещо. Това е пандата на Петко. Него го няма в сервера в момента. Това е къщата на Митко и на Петко. Покрива го няма, защото съм ретард. Това тук са имайте мити, няма да ги показвам. Ще влезете в канала на Митко, долу ще го имам в описанието, ако не забравя. И там може да си гледате. Това тук са им Ender Dragon хедовете, имат 5 Ender Dragon хеда, вау. Това е къща на Бобо. Като цяло тук е всичко някакво много грозно, защото... Това какво е? Това е Елитра Март. Окей. Явно за това става въпрос. Там горе има нещо и аз искам да видя това нещо, защото този магазин искам да го видя. Така. Добре дошли в Elitra Shop. Добре дошли. Elitra Shop ви предлага крила за 30 диаманта. Ако искате да е с книга, струва 40 диаманта. Добре, ама ако искам мендинг книга, колко е? Отвънка иначе на визия тази сграда не е лоша, ама така. И тази врата не трябва ли да е тук? Мисля, като цяло изглежда по-яко. Да, защото там нямам блокчетата и тук като ги няма и тези блокчета горе, какво правим? Да, чакай след това да го махнем, защото е циганидия. Иначе тук отдолу са постарали да го направят добре и изглежда. Сега тук малко трябва да се оправи, но да. Пак Март, това е Елитра Март. Готино се получи, в смисъл. Буквите са яки. Да, буквите са определено доста яки. Тук примерно това можеше да бъде... както и да е сета. Нека отидем към Танхол. Това не знам на кой е. Това не знам на кой е. На кой сте работи? Тъчно ще бъде някакъв шоп. Не знам, прилича ми... Де знам, прилича ми някакво... Де знам. Това може да е на точното шопа от Дориньо. Точното, мисля, че тук има някаква къща. Има ли нещо? Някакви перли. Тук има някакви айтеми. Голд. Тук значи живее някой. Не знам кой живее тук. Специално не знам много хора къде живеят. Добре, не изкара. Това е... Това е готино така. Това е Танхалани. Не е кой знае какво. Не е много голям, но... С вида си компенсира, смисъл, мен лично много ме радва как се получи. Вътре не съм влизал да го гледам, сега ще го погледнем заедно. Това може би изпълнява нещо като камина, може би, да я знам. Кефи ме отвътре как е станало. Тук може килимите с смеси цвета. Готинко е, но не ме радва. Добре, прозорче. Готинко. Да, тук е нещо като на тре. Искам да се качим горе. Ако може, така примерно да се качим тук. Да, искам да го видя това. Да, това става готино. Ако се дигне малко повече да се вижда, примерно
който ще се дигне някаква кола и така, цак. Ще бъде готино. Танхаус се получава добре и... Кефиме. Кефиме Танхала. Не е, примерно, вижте шопове такви са малки, значи... Аз искам да ви покажа какво съм измислил. Само да се кача. С мудито ще го правим това, понеже имаме хамбар за животни. Така. Запазваме за KFC. Аз така се пише KFC. 02. Маркет, в смисъл тук ще имаме шоп. Те работи... просто ще сложим някакви табели тук. Б, В, С. Ценно някаква късата ръка ще го направим. Да, някакво такова. Сета. Тук ще правим шоп. Искам само да... Това не трябва да го правим в кадър, но сета. Искам само да го изравня, да има малко повече място. И следващия епизод ще се прави това. Ще ходя да изфармя малко клей, тъй като ще ни трябва клей. От мен бая, ще отида да изфармя. И така, в момента показвам нещата, защото съм сигурен, че не сте много в час, защото да я знам. Не съм снимал нищо, не знам в момента какво става, как се случва и такива работи. Това го върнаме и така. Това също. Той един стак дърт ще го задържим. И сега да си вземем перлата. И искам да отида там. Скоро Бъдър ще бъде пуснат и се надявам да цъкаме заедно. Аз също ще игра Бъдъра. И да. Аре ще се видим в Enda. И да. Вече сме в... Почти сме в Enda, бе. Нещо такова. Ето ни. Вече сме в Вилиджера. В Вилидж селото. Това не е нашото Вилидж село, това е Вилиджер фарма. Тук имаше ли такова? Това смелтинг, как се нарича? Няма. Така, това тук го правихме с митото. Правихме смелт фарма. Не смелт фарма. Ретард. Правихме Вилиджер фарма. И не знам дали е много ефективен, също приборим Villager 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, бяха май 9 като таковаха. Няма мендинг книга, все още не съм намерил. Аз имах мендинг книга всъщност в един от моите вилиджери, но курец. Беше убит от зомби и малко сад, така много малко сад, но няма нищо. Така, вече сме в Enda почти. Това е, как се казваше това? Забравих. Това как се казваше, бе? Не помня. Не мога да се сетя. Не става, не мога да се сетя. Муди си загуби айтем току-що. Фармене, накрая нищо. Какво става с перлите тук? Има перли? Добре. Аз това е фарма. Горе няма да ви го показвам, смисъл има сигурно над 1000 фарма, където може да ги видите, смисъл елементарно, в нета се вижда, просто си ги правите. Няма смисъл да ви го показвам. Това просто е, да я знам, смисъл най-елементарното нещо. Не е най-ефективният за мен, поне. Лично аз съм виждал много по-хубави и ефективни фармове, но пак върши работа, смисъл. Аз не се оплаквам, малко бавно да идват, ама пак добре. И са на един хит и с ръка, с всичко, с ръка пак си на един хит. Но с меча се убиват повече, аз заради ги фарма с меч. Не е в смисъл, справили сме го циганската, защото нямахме толкова много материали да го правим. Аз го правих с митото отново. Скоро би трябвало да се прави Nether Hub. Би трябвало да се оправи това всичко тук, да се направи много по-добре. Би трябвало по-друго и Ender Hub трябва да правим. Мисля там като тежи в Ender и да ти е готино. Много работи трябва да правим. Сървъра все още в началото, развити сме на енчанти, да, ама това не ти играта. И може би, да я знам, сървъра най-рано ще се рестартира според мен след 2 месеца. Ако изобщо го рестартираме, да. Така че има много епизоди за гледане. Сървъра в момента е още от началото.
просто няма какво да ви показвам как съм измерял над сигурно 50 пъти с Евати Архите Енчанти и се садвам на макс. Това вече сигурно са ми 10 поредни тулсове. Имах мега много диаманти, имах към един стак диаманти бях изкопал с митото, вече ми беше помогнал и накрая курец. И в момента в рамките на 3-4 минути станахме 23 лева, което е найс. Ще дигна малко ниво и ще се върна, когато дигна там някъде 30-40 ниво да енчантнем и да направим една така енчант сесия и да приключвам като цяло епизода. И не знам докъде бях стигнал, смисъл не разбрах, смисъл не помня точно какво съм правил, защото беше преди 2-3 часа, някъде 4, може би да я знам. Абе, сега сме някъде към 4 нещо, може би преди 2 часа, 3. Не спомням какво точно съм казал, че трябва да правя. Сега чак видях, че съм бил тръгнал да рендървам. Бях забрал изобщо. Какво енчантнах? Енчантнах тази книга Efficiency 4, енчантнах тази кирка Efficiency 4 Fortune 3, тази кирка, която и добавих още на Efficiency 4 и става Efficiency 5, силата чено, Upgrading 3, както ще подминим с тази и остават 2 Fortune в нас. Като цяло мисля да взема тази Efficiency 5, защото Efficiency 5 е готино. Minecraft си знаете и добавих Flame на лъка, енчантнах една книга и добавих Flame. Друго не мисля, че съм енчантвал, да, нищо друго не съм енчантвал, като цяло е това. Сега какво да правим? Аре, понеже не знам колко време е клипа, не съм видял, не съм гледал. Мисля да фанем и да ловим малко риба. Муди слайм бай шупер. Добре. Той значи експлорва такова. Че съм сега да слушам, да си хапна малко. Извади въйца без искам нищо. Ако така да... Добре, няма тук. Да, искам да си поговорим, че просто като за план на спаун за примерно за такова Муди ми пише като за план на спаун мисля да направим нещо като магазин за бързо хранене с едно или в смисъл магазин за храна. Ще си направя дъма сет да енчантвам в Муди ок. Той няма диаманти за дъма сет. Но нека си енчантваме. Явно ще си направи дъмасет, аз нямам дъмасет, но както и да е. В смисъл той, що ми иска, нека си прави. И какво казах? Да, за фарменето на храната. Като цяло ще го фармим от хамбара и от риба. Какво фанах? Не и пак. Окей. Е така, мятаме го. А то, окей. Shit, real shit. Как съм идва. Добре, фанахме пак рибка. Искам да покажа как фащам по хубави работи, но явно няма да стане. И ще се върна, когато фанам нещо по-добро. Разясних горе-долу какво ми се събрани на спавна, магазин за бързо хранене, нещо подобно на KFC. Ще има менюто, примерно меню с 10 пържоли, меню с 15 пържоли. KFC, защото ще има повече пилишко. Аз така мисля да го направим. Тук ли падне това, което да. Нали сме Рила Салмон ли се казваш това? Да, Салмон. Рал Салмон, да, Рал. Добре, айде ще се видим когато това е нещо хубаво. И казах, като това е нещо хубаво, аз слагах няколко хубави неща. Protection 3 книга, Power 4, Upgrading Flame Look, само да не изпуснем неща. Добре. И една въйца Upgrading 3. Mending въйца с Sword 2 фанахме, но има Curse of Vanishing, на мен това не ми е много голям проблем, все пак има Mending. Ще се добавя още нещо върху нея, примерно Clock of the Sea и ще имаме общо 3 въйци с на Moody ще бъдат 4. 4 въйци с Mending е nice и вече горе-долу целите сме с Mending и като цяло това е хубаво. Имаме Mending, хайде сме.
са полезни, в смисъл войците е доста полезен, поне за мен. От нея мога да изкарам медни книги без да имам вилиджери, защото примерно сега изкарах Protection 3 книга. Нищо чудно, примерно след 10-15 минути ловене да ми вържи на мендинг, защото вчера ми върза на мендинг, в смисъл шанса не е много голям, но все пак. И да, като цяло това беше от епизода. Коментирайте, харесайте, ако я харесва. Коментирайте, примерно, там ако нещо ви е харесало, ако имате някакви въпроси. Дигам 15-то ниво, което е nice. Абонирайте се, за да следите клиповете, които ще правя за напред, които за сега няма да са нещо по-различно от Minecraft. Отдолу, ако не забравяш, ще сложа на Митко канала, на одера на сервера, който и той снима. Други хора май от сервера не снимат, мисля. Май други не снимат, само аз сега това ми първи клип. Той си снима редовно, прави си стримчета. Готини сме, кандидатурите са отворени, забравих да кажа. Трябва да имате минимум 13 години и къща, която да сте построили нещо. Какво фанахме тук? Не видях. Сега идват зомбита. Ето седло сме фанали. Добре, имаме доста седла и може да отворим магазини за седла, да я знам. Не мога да го реша, в смисъл трябва да видим точно какво ще ни трябва. Това хамбар. Като цяло, за да тръгнем да правим нещо, трябва да го правим с умисъл. В смисъл, нещо, което ще трябва винаги, в смисъл, ще потръгне и винаги ще трябва. И да. Това вече от мен, надявам се клипът да ви е харесал и до скоро.